20 годин, тъмни ни дълбоки. Там в дън горите атонски високи, убежища скрити от лъжовни мир, места за молитва, за отдих и мир, де се чува само ревът беломорски или вечни шепот на шумите горски. Ил на звона тежки на Божния звън, в скромна килийка потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там, умислен, един житие ли ново, нов ли дамаскин, захванат от дълго, прекъсван, оставян и пред кандилото сред нощ пак залавян. Поличби ли Божи записваше там, слова ли духовни измисляше сам, за в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец? Що се той му реши, стояк дълъг труд, или бе философ, или беше луд, или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строги игумен. Най-после удъхна и рече: конец на житие ново, аз турих венец. И той хвърли поглед любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен на волята рожба, на бдението плод, погълнал безшумно половина живот. Житие велико, заради което той забрави всичко, дори и небето. Нивга майка нежна първенеца свой, тъй не е гледала, ни млади герои първите си лаври, ни поета мрачен своя идеал нов чуден, светлозрачен и кът някой древен библейски пророк, ил на Патмос диви и пустинника строк, кога разкривал е възгладката кожа, тайните на мрака и волята Божа. Той хвърли очи си, разтреперан, бляд, към хаоса тъмни, към звездния бряг, към бялото море, заспало дълбоко, и вдигна те с листи и викна високо: от днеска нататък българският род история има и става народ! Тъй имал веше тоз мъж, в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето впит, който много бдения утре ни пропусна, но пачето перо нивга не изпусна. И против канона и черковни извън, работи без отдих, почива безвън. Тъй имал веше преди 120 години. Този див светогорец за рая негоден и хвърляше тайно през мрака тогас най-първата искра в народната свяст.